всеки един, който дойде при мен, това казвам и искам да стане много, много ясно още в началото, че това предлагам. Цялостно лечение без химия. Хронични неща, остри неща като диария, някакви вируси, грипове, ковид, ако щете, всичко това се лекува с хомеопатия. Да, лекува се с хомеопатия, обещавам. Хомеопатичното лечение всъщност е един процес и то е едно белене на едни, като ако си представете един лук и трябва да го обелиме до сърцевината, където там вече е хубавото и здравото. За децата, хора, какво да ви кажа, особено за малките тези в детската градина, знаете, постоянно са там, постоянно в градината някакви бацили, бактерии, всичко, грипове, да, и между другото, да, нови грипове, нови суполи, жълти, зелени, да. С хомеопатия също така чистим всякакви бактерии, без да се налага да пият химии.